сега, Никол, завърти я. Върти. Давай напред. Давай са, Викторе, айде. Чакай, завърти го аз. Давай напред, давай. Сега, един път. Колко се умела? И малкият Вики. Малкият Вики ти ме удря? И той не е удрял, да. Не са последните! Айде! 2, 3, давай! По-близко, дай! Стига! Няма. Стига! Хайде, следващия, не е така, Викторовците. Кой е следващия? Айде! Давай! 3! Стига, браво! Не е така! Викторовците, престанете! Колко Викторовците? Долу има обаче. Чакай на обратно. Ти си последен. Коя е това? Тя не е. Вики, малкият Вики. Малкият Вики, завърти го хубаво, това се ориентира вече. Браво! Напипай и тогава. Кой? Да беше, да. Кой не е бил? Има ли някой да не е бил? Сега рожденичка да удря! Най-силно удари. 100 пъти! Удари, най-силно. И да я пречиш на.
Давай, айде. Ама не сам не Давай. Добре, супер! Ето има една опашка! Мале, пази се, че ще пострадаш. Не, че здрава, бе! Айде още един път! Та бяла кула не се преда. Айде, фрак на първия бомбон.